моето бъндо предложение през август може да намерите текилите на Хосе Куерво в различни комбинации с тониците на Fever 3. Но също така и да не забравяме един супер премиум джин, Monkey 47, който ще бъде в комбинация с други тоници. Те са 17, нов продукт при нас. Може да ги намерите на Vida BG.